Здравейте и добре дошли на единственото състезание, което започва през вечерта и завършва през вечерта. Казвам това, защото в Обединените арабски емирства ще започнем състезанието през деня и ще го завършим, извинявам се, през вечерта. Не съм добър изобщо на тази писта, доста зле се представям, често казано. Ще тръгна може би към 10-та обиколка някъде, да видя как се справят другите пилоти. На 51. Сега ще видим дали ще мога да се конкурирам с тях, иначе правих от времена от типа 1.45.6, но това е моята кола в момента. Така че ще бъде по-различно. Пистата много ще ви напомня за Монако. Само че е доста по-широка и мисля, че е доста по-трудна. Това е старт финалната права. Често блокирам гумите, което изобщо не е добре. Но сега целта ми е да вляза в следващата част на квалификацията. Тук е втората DRS зона и това е най-дългата права всъщност в цялата писта. И ето че в първия сектор съм по-бърз около секунда и една десета. Много трябва да внимавам. Оп! И трафик. Но не би трябвало да имам проблем. Ето тук много блокирам гумите за жалост. Така, тук ще използвам последната част от кераса си. Това също е така на малко по-дълга права. И ето съм бърз с... продължавам да боря със същото време. Така, идва моста. Един много специфичен завой за пистата. Между другото, в момента играя с 0% dead zone на волана, което означава, че маркира всичките ми движения и ето че ще успея да поставя дори в първо място. Което наистина много ми изненада. Само с 6000 съм по-бърз от Фернандо Алонсо. Но ето сега, че успявам да поставя едно невероятно време. Бота се с трето време. Аз естествено няма повече да се мъча. Тук ще трябва да ги пропусна. Пилотите, които се борят за за място в топ 16. И така, общо за това е пистата. Изобщо не е лесна. Гледах в интернет, че правят времена от типа на 1.38 дори. Аз не мога да се приближа изобщо. Виждате, стинаха ми гумите, но в крайна сметка аз повече няма да правя обиколки в тази първа част от квалификациите. Състезанието ще бъде доста опасно, бих могъл да кажа. Тъй като винаги когато е затворена пистата е трудно човек да ме се блъсне. Така, виждате, че с по-малка скорост е доста по-лесно, но в крайна сметка, ако искаме нещо интересно, ще трябва да се постарая. О, тук минах доста близко до стената.
Ето го Чарлз Пик, който е 14-ти в момента. Наистина, ако успее да влезе в следващата фаза, ще бъде уникално постижение за него. А между другото, аз не знам къде е пит-стопа, така че сега заедно ще го разберем. В крайна сметка това ще ми трябва за състезанието. Така, малко се препречах на Рикиардо. За жалост, а ето го пит-стопа. Аха, добре. Така, ето че вече станах дори пети. Мисля, че няма да имам проблеми с преминаването в следващата фаза. Няма нужда да правя повече обиколки. Без това тази, която направих сега, беше достатъчна, за да видите за какво става дума на пистата. Но аз все пак ще следя времената на моите опоненти. Така, Кими Райко, не знаете, моят опонент. Great job. We're through to qualifying two. С който ще се състезавам. Всъщност той отпада. Уау! Той отпада още в началото, както и Нико Хилкенберг, както и Дженсен Бътън и Гутиерес. Уникална първа квалификация. И виждате, че Макс Чилтън и Бианки с Маруси успяват да продължат напред през да вторият етап, което е наистина невероятно. По-директно също така продължава наистина доста интересно стечение на обстоятелствата. Двете Маруси успяха да преминат в следващия кръг и сега вече идва по-трудната част за мен. А именно борба за топ 10. Естествено, тук ще карам вече с брусто гориво. Ще давам абсолютно всичко от себе си, за да мога вляза в тази част. Така, тук малко се обърках. Надявам се, изнасянето на гумите да не е сериозно на тази писта. В противен случай 100% ще се блъсна. 100% ще се блъсна. Така. Да се надяваме да поставя едно добро време. Ако не, естествено ще карам още. Обаче тук, за жалост, малко изпуснах завоя. Иначе на тренировките бях на доста назад, тъй като валеше дъжд и не успях да си взема апгрейда, за жалост. Този завой изобщо не го могат, се взима доста бързо. Но в крайна сметка карам за първ път на тази писта. Имам предвид на другите писти, поне съм карал и в другите формули. Формула 2002, когато бях наистина много зарибен. И имам някаква представа от тях. Докато сега, за жалост, това е нова писта, както и следващите 5-6 писти. Затова ще ми е много трудно да победя Кими Райконен. И така, да видим времето ми сега. По-добро ще е от първата квалификация, 1.50. Аз ще остана обаче на пистата. Тъй като ми загреят гумите, обиколките ще бъдат още по-добри. Даже мисля, че тази обиколка, поне за сега, доста по-добре се справя от миналата. Ето вижте, цяла секунда и половина съм по-бърз.
Така, 1.12 поставя Фернандо Алонсо. Виждате, доста по-важен съм от... Мога се обводи... Пол Диреста. Наистина трябва адски голяма концентрация на тази писта, понеже много лесно мога да се блъсна наистина. Така. Така, 1.47.274 е времето на маса. Аз няма да успея да го бия, но поне какво ще поставя. Ето. В сектор 2 ми е най-бавния. Така, успях да взема трета позиция. Ще остана още една обиколка на пистата. Точно този завой, който ви говорех, че е доста така бързо трябва да се взема. Ето че първият сектор ми е добър. Това беше на косъм. Сега ще видим. Цяло ще бъде тежко състезанието, наистина. Нова писта. Ще изпитвам трудности, но да се надяваме поне да е интересно. Виждате, 60 изоставам от маса. Така. Мисля, че моста беше този завой, така го наричаха. И мисля, че сега времето ми ще е малко по-добро. Охо! И така, подобрих си още времето и приключвам до тук с... Return to Garage, ще се върна. Приключвам с това време, но 47 мисля, че е доста добро. Все още не съм сигурен как стоят нещата с... изхъбяването на гумите, но имам чувство, че определено ще продължа напред. Виждате, Валери Ботас, Пол Диреста също са в топ 10. Хамилтън не може да влезе. Наистина доста интересно бих могъл да кажа. И ето, че продължаваме напред. В третата част с квалификациите. Пол Диреста за пръв път успя да влезе в квалификация 3, както и Ботас. Наистина много интересно се очертава всичко. Ферарито тук обаче определено е по, фаворита с спечелването на това състезание, поне до момента така се вижда. Дори редбулите не могат да се представят толкова добре. Иначе виждате, отпаднаха Рикиардо, Хамилтън, Малдонадо, Бянки, Чилтън все пак не са на 15-16-та. И Верн на 16-та позиция ще започва. Наистина доста интересно бяха тези квалификации. Каквото и да става от тук нататък, където се вика. И аз ще съм... също да ще изчакам малко. Да видим времената на моите опоненти. Предполагам, че ще бъдат още по-добри, особено на Фетел. Не мисля, че ще е на 48. Така, нека да излизам. Стискайте палци, дано да успея да... Така... Така, да взема едно хубаво място.
И така, 8 позиция се изисква от мен. Да видим. Започваме. Ще се взимаме на този завой. Така, 30 секунди. Вижте по-удре сте взял 8 позиция. До момента съм по-бърз от Алонсо дори. Добро представяне към този момент. Една грешка и това ще е краят. Това ще е краят и всичко. Така използвам последната част от своя керс. Да видим. С 30 съм по-бърз от Фернандо Алонсо. Това е наистина впечатляващо от монстра. Блокиране е леко на гумите. Да видим как ще взема моста. Тук ако се бях научил да го взема малко по-добре. Нека да видим се пак доста по-бавни времена, отколкото втора квалификация за Фернандо Алонсо и компания. И ето че успях да взема пол позишън, ако не се лъжа. Така, мисля, че само аз съм на пистата. Не, също си има още един на пистата. Нека да видим неговото време. Не, той влезе в бокса. Мисля, че това означава, че ще взема pole position, което е направо изключително голяма изненада. Да, точно така! Наистина невероятно. Не очаквах чак толкова малка конкуренция. Естествено, следващия сезон, дай Боже, ако отида в някой по-добър отбор, ще увелича нивото на трудност на Professional. Но иначе, наистина, много добро представяне от мен. Не вярвах, често казвам, очаквах доста по-добро време на страна Алонсо и Фетел, но явно нещата не са чак толкова розови при тях. И така, до неделя, когато започна на първа позиция, ще бъде изключително тежко, по-директно с девета позиция пък. Дано да не се блъсна и да отпадна състезанието. Стискайте палци и до следващия път!